Здравейте, приятели! Днес видеото, както забелязвате, сме в малко по-различна обстановка. Намираме се в момента в Българска православна църква. Позволете ми да споделя с вас в това видео, защо аз вярвам в Бог. И защо духовната храна, така наречена храна, е много важна, а не само физическата храна, където да се наедете, стомаха да е пълен. Значи, вие не може да бъдете здрави, истински здрави, дори ако едете най-перфектната храна, която тялото ви иска, и в същия момент, след като се наедете с най-хубавата храна, която наистина тялото ви желае, да отидете навън на улицата, да се скарате с някой, да го набиете и да се приберете вкъщи. И да се чувствате добре. Няма как да се чувствате добре в този случай. Много е важна енергията. Не само която е в нас. Защото е доказано, че ние, хората, и не само хората, всяко едно живо същество на тази земя, има нужда от енергия. Значи много е важно нашата енергия, която е вътре в нас, да е в синхрон с енергията около нас. Тоест, ако ние сме добре и хората около нас, от които сме заобиколени, също са добре, тогава се получава един синхрон. Тогава вие истински сте здрави и се чувствате щастливи. Парите не ви правят щастливи. За момент изпитвате някакво удоволствие да си купите нещо и след това удоволствието, спрямо това колко струва нещото, което сте купили, може да отнеме 5 минути, може да отнеме 1 час, 1 ден, 1 година, да кажем 5 години и до там. Но трайното щастие не се изразява да си купиш нещо огромно. Нова кола, голяма къща и така нататък. А всички около тебе да мизерстват. Не, това не те прави щастлив. И няма как да те направи. И защо говоря за енергия? Сега ще кажете. Позволете ми да ви кажа, да ви споделя какво стана 2020, когато аз за малко не напуснах този свят. Но нека да седна. 2020 аз се разболях, както знаете, ако сте гледали моите предишни видеа, се разболях от COVID. Много тежко. След 1 месец боледуване и много болки, ама страшни болки, каквито аз никога в живота си съм нямал, трябваше спешно да отида да влезна в бърза помощ. Беше септември месец, се спомням, 2020. И часът беше, няма да забравя, 15 часа 34 и 39 минути. Това няма да го забравя, но когато аз трябваше спешно да влезна в бърза помощ. В болница, ако исках да живея. Лекарите се бориха за живота ми до към полунощ на този ден. И то бяха лекари, сестри. Около мене беше поне 12 човека персонал с бели престилки. Беше нещо страшно. Аз бях си готов да си отивам. Жената беше до мен, аз ѝ казах чао, казах и готов съм, не се притеснявай за мен, аз съм готов да се замина. Но
се събудих точно преди полунощ. Спасиха ме. Интересното е какво стана, когато аз загубих съзнание. Първото нещо, което си спомням, беше, че аз загубих възможността да виждам. Първото нещо беше, че аз загубих зрение. Но все още чувах всичко какво става около мен, в стаята. И лекарите, сестрите, как викаха, сърцето му спря, дефибрилатор, някаква доза да ми бият, не знам си какво, техни си медицински термини. Но го чувах, но спрях да виждам, но чувах. Тези приказки, че някои казват, като си отиват от живота, виждали отгоре какво става около тях, при мен не се случи. При мен друго се случи. Аз не виждах нищо отгоре, така да се каже. Не, аз чувах всичко. Но го чувах до един момент, в който спрях дори да чувам. Значи, загубих зрение първо, после загубих и слух. И в този момент интересното беше, че когато аз загубих слух, спрях да чувам вече около мен какво става, тогава аз се оказах на едно друго место. И сега ще ми е малко трудно да го опиша това место, но най-близкото нещо, което можете да си представите и което аз наистина вярвам, че бях там. Сега знам, някои тук ще вземат да се смеят, ще вземат този да си фантазира и така нататък. Знам. Но аз ви казвам това, което се случи с мен. А сега колко ще вярвате, колко ще мислите, че е възможно и с вас да се случи, си е ваша работа. Но аз ви казвам какво се случи с мен точно. Като спрях да чувам, аз се озовах в космоса. Точно в космоса. Никога не съм бил в космос. Вие знаете, никой от нас не е бил. Но аз съм сигурен, че аз бях там. То просто виждах вече. Виждах. Но не виждах нищо. Тоест, ето тук е трудното да се обясни, че дори не виждаш тъмнина. Защото тъмнината се вижда. Ти през нощта в една стая плътна да те затворят, ти виждаш тъмното. А аз виждах, но не беше тъмно, не беше тъмнина. Бях в отворено пространство, където се чувствах, т.е. аз не чувствах нищо, нито топлина, нито студенина, нито любов, нито страх. Нямах физически усещания. И най-интересното беше, че аз се чувствах, че съм във въздуха, в безтегловност. Аз се реех в космоса. И сега се спомням много добре, че като така аз се оглеждах, защото се чудех къде съм аз. Не видях звезди. Звезди не видях. Светлини не видях. Никаква светлина нямаше и не видях. Но аз бях в космоса. Казвам ви го искрено. Без да съм отишъл физически. Аз бях там. И в един момент това реене в космоса, в нищото, в безтегловност, без никакво физическо усещане за тъга, за умора, за радост, за любов, за болка, нищо не усещам. Някакси просто се чувстваше и така, се рееш в безтегловност пространството и няма никой и нищо около тебе. В един момент аз се събудих и се озовах обратно в болничната стая, където вече докторите ми казаха, че са ме върнали обратно към живота.
И сега тук е моят въпрос. Как е възможно това? Аз да почувствам, че съм в космоса. И четох някои изследвания, казват учени, са изследвали точно тези неща с хора, където са почти на прага на смъртта и са се върнали. И учените са на мнение, че мозъкът ни просто преминава през някакви стари мисловни дейности, като сънища един вид. И ние точно това виждаме на сън. Един вид сънуваме. Може и да се прави. Може и да се прави. Но, знаейки, че всички живи същества на тази планета, включително и неживите, но за тях няма да говорим, всички живи същества се нуждаят от енергия, за да са живи. И ние се нуждаем от енергия, за да сме живи. Какво е енергията? Енергията е топлина. Значи, ако на нашата планета Земя нямаше топлина, нямаше да има жив живот. Защото ние се нуждаем от топлина. Човек се нуждае от топлина. Без топлина във вашия живот, вие ще умрете. Топлината може да се разбере, както казахме, по начина, като е вид енергия. Но топлината може да се разбира и като чувства. Да, чувства, които пак са вид енергия, но вече на друго ниво. И ако искате вие да сте здрави, вие трябва да приемате топлина. Не само чрез слънцето, нали, естествена топлина, директна топлина, а и топлина от другите хора около вас. И вие да им давате от вашата топлина. Те трябва да го чувстват. И те ще го почувстват. Вие, като се промените, като вземете да живеете здравословен, наистина здравословен начин на живот, където да сте близо до природата. Близо до природата по начин, по който сте проектирани, по който сте създадени. Колкото повече се отделя човек от природата, колкото повече човек мисли само и само за пари, ти си навреждаш на теб самия. Първо не го усещаме, знам. Хората не го усещат. Първо сме толкова въодушевени, че имаме нещо, но най-важното губим топлината в нашия живот. Виждате сега, че само говорим за топлина, енергия и как аз почувствах, че се пренесох в космоса. Ходил съм на училище за климатици преди 10 години. И там първото нещо, което ни се обяснява е, че на нашата планета Земя не съществува нещо като студено. Имаме топло, по-топло или по-малко топло. Нямаме студено. Ние хората сме свикнали, сме казали, това е студено, защото просто температурата около нас или енергията около нас е по-малка, отколкото нашата енергия. Значи, ако ние
нашата енергия е някакви, да речем, 36-37 градуса, около нас всичко, което е над тези градуси е топло. Ако е много още повече, горещо, над 100 градуса. Много горещо. Ако пък е под 36-37 градуса, ние казваме, това е студено. Всъщност, правилното е да казваме, не е толкова топло. И моята идея е, това, което съм след четене в тази връзка е, че как е възможно енергията, която е в мен, да се пренесе в космоса, и аз да го почувствам, да го усетя, да знам, че съм бил там. Как е възможно енергията да пренася мисловна дейност? Учените не могат да обяснят това. Те нали си го казват, вие сънувате. Може да се прави, пак казвам, но просто то беше толкова реално. Аз знаех, че не сънувам. Знаех много добре, че не сънувам. То си беше реално. Разберете, че всичко в този живот е топлина. За да съществуваме, трябва ни топлина. В нашите взаимоотношения с нашата жена, с мъж, с децата, с братовчедите, с приятелите, с познатите, случайно срещнати на улицата, трябва да се отнасяме с топлина, с разбиране. Че и те са хора. И те имат нужда от топлина. И те без топлина не могат. Когато започнем това да го правим, ще се почувстваме перфектно. Гарантирам ви. Оставете тия и задни мисли за колко пари сега ще загубя, ако направя това, ама той сега има нужда от помощ, ама на мен ще ми струва еди колко си пари. Това е съвременен начин на живот, така наречения съвременен начин на живот. Всичко сме направили да се върти около парите, а човешките отношения, топлината в нашия живот сме я изоставили напълно. И за това сме стигнали до това състояние, в което сме в момента българите. Плачевно състояние за мен. Плачевно. И единият начин, сега има и други начини, не казвам, че това е единствения, но единият начин вие да усетите топлина, да се съберете с други хора, които да излъчват топлина, е църквата. Църквата не е само, за мен лично, не е само место, където да отидеш да се помолиш, а и да срещнеш други хора, които търсят топлина в живота. Да си поприказвате. Дори и за половин час да е. Не повече. Дори за половин час да си поприказвате. Да си размените телефоните. Ако някой има нужда от нещо, да ти се обади. И той ще ти се обади, защото всеки има нужда от нещо. Всеки има нужда от топлина в този живот, разберете. Ако щете да имате 100 милиона пари в банкова сметка, вие няма да сте щастливи, ако до вас няма човек, който да те разбира, да те обича, да ти дава топлина в живота. И ти на него, разбира се. То се получава така. Това е идеята. Църквата сплотява. Това е факт. А сега, че някои хора използват църквата за корисни цели, дори за да разделят хората, има. Това са вече други. Това вече там няма да навлизаме
Моята цел е да ви кажа, че трябва да гледате добрата страна на живота. Защото ако гледаме лошата страна, нищо няма да стане. Трябва добрата страна. Винаги има добро около нас, което трябва да го следваме и трябва да се стремим към него. Това добро е винаги топлина. Топлина, казахме, е важното в живота. И за това аз идвам на църква всяка неделя, моля се, защото вярвам в Господ. Тази топлина, тази енергия не е дошла ето така. Нещо някой е създал за мен. Идвам на църква и си паля свещичка, защото свещичката репрезентира какво? Топлината. Топлината. Излъчването на топлина, от която всеки един човек има нужда, за да е истински здрав. Благодаря ви много.